Така, ето това ще ви излезне. Ето, това са рекламки. Махате. И тук пише започнете да печелите заедно. Натискате. И тук записвате дали ще е телефонен номер или чрез имейл. Но най-добре е с телефон. С телефонен номер. Ето сега ще видите. Трябва да ви изглежда самия профил. Това са рекламки. Ето. И ето тук ви е самия линк. Първоначално при първа регистрация, за да получите още 2 евро, е задължително да си направите ето това. Ето това да си направите. Ето, казвам, да направите, вземете 3 евро. Ето, това са рекламки, пак. Ето, тук казва, вземете 2 евро сега. Първоначално може да го споделите с който искате. Това ви е първоначалното споделяне. Ето така, например, може да го споделите с това или директно да копирате самия линк, поставяте го и се връщате в самата програма, се завръщате се и ето така получихте още 2 евро. И тук ето трябва да ви изглежда профила по същия начин. Тук сте получили 5 евро. Ето ги 5 евро. За да започнете да приканвате хора и в TikTok-а ви да си направите, първото, което трябва да направите е оторизацията. Оторизацията как става? Идвате тук и тук пише оторизирайте. Ето го. Оторизирайте. Свързвате го чрез ето така. Оторизация. Ето и тук ви е зададено TikTok. Правите оторизирайте. Ето и тук директно трябва да ви свърже с TikTok профила ви. Това е задължително. Ето, да пише успех и се оторизирахте. Следващата ви стъпка е просто да приканвате вече хора. Ето, когато натиснете печелете до 27 евро, копирате си линка и може вече да ги приканвате да си го споделяте в социалните мрежи, в TikTok, където вие пожелаете и всеки, който влиза през вашия линк, вие печелите. Сумите ви ето тук ще се качват, ето тук може да видите. Тук ще ви се прикачват всички регистрирали се чрез вашия линк. Също, което ще имате, ето тук, ще имате и други преференции. Всеки регистрирал се през вас, когато пазарува, вие също ще получавате отстъпки и комисионна. Ето така трябва да изглежда самата ви оторизация. Ето, за да погледнете пак. Ето самия профил. Ето тук трябва да ви се покаже, че е оторизиран.
Ето, вижте. Ето, оторизиран. Оторизиран. Ето така трябва да ви изпише, че профила ви е оторизиран. Дано това клипче да ви помогне да се справяте. И не забравяйте, идвате от моя TikTok профил. От моя TikTok профил се регистрирате. И всеки, който започне да се регистрира през вашия линк, вие печелите. Ето. През този линк. Ето. И при първа регистрация, само и това да кажа, при първа регистрация, когато кликнете на моя профил, да се регистрирате, когато се регистрирате, да речем с или имейл, или телефонен номер, след това, когато си изтеглите самото приложение на Тему, също трябва да ви е свързан с това, което сте се свързали. Ето показвам. Ето показвам. Тук продължете с телефонен номер, ако сте го направили още в началото. Ето пак наново го правя. Ето самия ви профил. Когато дойдете на самия ви профил, ето така ще ви е профила. И тук, за да влезнете в програмата, трябва да запишете ето така. Не го забравяйте да пишете Affiliate. Така трябва да запишете в търсачката Affiliate. Ето самия ви профил. И както казах, ето от тук ще ви се покажат всички, които сте регистрирали. Успех на всички!